Представи си, че този филм разказва живота ти. Дали би взел награда? Ще бъдеш главен герой или някой по-голям и по-силен от теб ще определя съдбата ти. В твоите ръце ли ще бъдат победите и паденията ти? Ще прикриваш ли раните и сълзите си? Имаш ли с кого да споделиш радостта си? Играеш сам или обединяваш другите за каузите на доброто? Ти истински лидер ли си в тази история? Или се оставяш да те носи течението? Учиш ли се от грешките си? Стремиш ли се към собствените си върхове? Тук и сега този сценарий се пише пред теб. Просто ще наблюдаваш или ще участваш в създаването му? Готов ли си да живееш най-добрата си версия? От днес до финалните надписи.